Здравейте, аз съм Кирил Вълчев, скалата и вие гледате предаването Fitness Money. Въпреки студените зимни дни, ние все още продължаваме да снимаме. Измръзнали устът, затворени всички пътища, ние стигнахме до Банско. Стигнахме до Банско, за да се насладиме всички заедно на едно фешен шоу, където нашата фитнес дама, световната шампионка по лека атлетика Мерлин Арнолд, беше специален гост на едно ревю.